Следващия ми гост е Вили Рай, музикален изпълнител, автор на текстове, автор на песни. Вили от половин час, когато седна тук преди да се приготви, постоянно се наместваше с една възглавница. Здравей първо, здравей, Шкумба, много се радвам, че съм ваш гост. Но каза, учили са ни да сядаме така, че краката ни да изглеждат дълги. Седнах аз от края. Те са. Да, обаче, нали знаеш, че си имаш школа и хитринки женски. Трябва да седнеш на края, да дръпнеш краката настрани и ъгъла вече страва различен, Шкумба, но това си е по нашите схеми. Това е от другата страна на кризите, дето преди малко говорихте за тях, които идват с годините. Нали, че ние си имаме трикове. Аз бих, понеже слушах много внимателно твоята гостенка, а ние с теб сме малко в тея години, де трябва добре да се слуша и да се изпълнява. Да. И реших, че забравих да кажа нещо, че в тези паузи най-важна е любовта. Любовта трябва да пееш за нея, да я търсиш, да я обичаш, да я очакваш, независимо на колко кризни години си. Че това е една голяма терапия за мен и аз лично съм я изпитала. И нещо, което си говорихме преди да влезем тук и преди няколко месеца, когато се видяхме пак, което каза ти. Годините. Да. Годините са златно време. Това е мой албум. Аз си направя една реклама. Стой, аз ще я взема и ще покажа на зрителите. Това е за теб, защото ти е нужна и на теб. Искам да ти кажа, че според моя клиф, който англичаните, някакси друга яч ги възпитават, Golden Time е времето, когато е след 50. Всичко, какво си учил преди това си учил, след това почваш да грабиш с шепи всичко хубаво, което можеш да вземеш от живота и да му се радваш с пълна сила. Така че аз, като една етрополка, която трябва да внимавам какво ще кажат хората, нали, много съм внимавала в живота. Накрая реших, че това е наистина най-хубавият съвет, който в живота си съм научила, да започна една своя кариера след всички кризи, да се опитам и след 50 да си направя свои песни, да си направя албум, да не ми пука на колко години съм и да стана здраво на краката си. Пък все някой ще ме забележи, така че хората ме забелязаха. Много гледана и слушана съм и аз съм много благодарна. Доста време в Сърбия 20 години участваше под телевизионни предавания. Не знам, даже ти ще кажеш, дано не бъркам, мисля, че имаш и собствено. Не съм сигурен, собственото студио беше в България и то беше малко втората част на живота ми, но първата бях, не знам дали знаеш, сигурно бях омъжена за една голяма звезда сръбска, Зоран Миливоевич. Той беше със слава, колкото да не кажа Лили, пълнеше салони и по това време ние се запознахме. Аз пеех в неговия концерт. Много млада се ожених, отидах в Сърбия. И след консерваторията, тук е нашия отстраден отдел, те нямаха такава и аз изведнъж, без да искам там, случайно заместих една певица и взех една първа награда в Сава център, в най-голямата им зала. Пяла съм много пъти с филхармонията, издадах 2 албума там и бях бугарка, коя лепо пева, колкото и да са националисти. А Зоран през това време пееше тук, си намери мома малко по-късно, Бог да го прости, и се разделихме. И след войната аз не успях изобщо да преживея. И сега, като си говорим за война направо, не знам какво ми идва да кажа, защото това е едно страшно време, едно ужасно време, което ние сме гледали само по телевизията, как се бият хората и как падат сгради, но когато се случи е много страшно. Върнах се в България и реших да не се отказвам. Малко поогледах си, имах ученици, винаги съм живяла. Реалната работа е реална, да имаш студенти, за да имаш хляб да ядеш, или ученици, но започнах да творя и случайно, даже съвсем случайно на Пирин Фолк се появих с една почти етно песен. Батето Славков беше жив, това беше преди 12 години, ми даде награда тогава и от тогава аз започнах да си вярвам, да пиша, да живея с Клиф, с англичанин, който няма никаква връзка с музиката, защото и двата ми брака предишни бяха с големи музикални. Един, втория беше продуцент, направихме голямо студио, после нещо го закъса, отида. Клиф е с невероятно чувство за хумор. Когато с него си говорихме, без да знаем аз какво говори и той какво говори, падахме от смях, нали така? И ще дойде време да го покани и него, за да разкаже. Клиф е много интересен, защото той за 10 години
типичен аз капиталист не научи български език, много малко знае. Знае да се подмаже за обичам те и нещо ракийка и да здраве, но иначе всичко друго аз научих един лош, малко не толкова правилен, но това пък ни кара да се смееме много. Много се смееме, ние се забавляваме много и гледаме на живота по-така. Най-странното, че аз съм може би единствената българка, която не пожела, като се ожени и закли да живее в Лондон или в Уентич, или в Сън Айвс на морето, защото ми е мъгливо. Въпрос. Приятелите познават и ме питат сега, като казах, викам, гледайте, как реши да пееш бос? Дори на Пирин Фолк, сега дето ще го пуснем, ние следихме, то ти дойде отвътре или има причина за да го правиш? Не да си интересна. Не да съм интересна. Не, на Пирин Фолк има Ниста Пала 7. Това беше второто ми участие. Песента ми беше много яка, защото Раде Радивойч е на голямо име. Най-големите композитори, аз гостувам и на Пинк телевизия, и скоро ме канеха, колкото и да ме. Моят бранш ме знаят. И там не можах, тъй като имам диоптър и половина, не можах да улуча 7 стъпала, взех ги за 6 и за малко да бъда по нос. Полетиш. Да. И си казах, и аз стига с тия цикламени високи обувки, знам си колко паунда. Хвърли се боса и тръгни и си пей за душа. Кой ще така? Този аплаус никога няма да го забравя. То беше едно посрещане от публиката страхотно и от тогава казах, чувствам се добре, заземена, чувствам се прекрасно. Не ми пука, че изглеждам по-малка и по-така, защото сега си източиш на 10 см, мацка с хубави крака е хубаво. Но за мен песента и енергията открих, че това е най-голямия ми чар, а трябва да търсиш ниша. Кажи ми как на тия години да си намеря ниша и да бъда по-интересна с тия млади хубави жени. Затова босата певица и древен. Така казват, нали? Да. Нека поздравим всички с едно твое изпълнение. Колеги, моля ви, златно време от Пирин Фолк 2023. Текстът е моя. Да. Опа! Ето те, боса. Врата отварям, дали сънувам, пак стоиш пред моите очи. Дни и нощи чаках, само теб жадувах. Върнал си се пак при мене, върнал си се пак при мене ти. Злато време е дошло и се връв косите ми. Златен жар е в моето сърце. Броим години с пълни чаши вино, с приятели в рождени дни.
Това е. Гледам те и си мисля, че пее 6-годишно момиченце. Да. Не, защото енергията, излъчването там е, човек забравя, както и ти кажеш, годините, майната му на годините, да, духа е важен. То, знаеш ли, ако си запазиме това детско, дето си го говорим, че ще го запазим. Но всъщност, ако си влеземе в това детско, не можеш да си представиш каква енергия и какви красиви неща. Когато искам нещо да напиша и си казвам, ама ти си по-възраст, трябва да го изразиш по-напудрено, малко по-така. Никога не ми се получава. Когато се спусна на нивото на дюлата пред нас, че си пея боса, по същия начин трябва да подхождаме към живота изконски, така детски, по-детски. Ти ли си реши да е Рай? Да, Райко е сина ми. Като ме оставиха първи и втория ми мъж, той беше млад, много по-млад от мен и имаше студио тук. Даже след Слави нещо беше това студио и Слави записва при нас, трябва да ти кажа. И винаги съм искала му се обадя, защото той ми взе един един чернокош. Той е взел роб. Взе един мой Анди, с който заедно правихме етномузика, едно етно парче направих. Той го хареса и си направи "Аз и майката на един живот живея", една така песен. И не знам дали ме помниме, защото имахме така хубав вайб. Добре си говорихме в студиото. Всичко това е кълбо. Минаваш напред, отиваш по-натам. Депресията е ужасна понякога. Може да срине до такава степен, че да умираш. Войната, детето, брак, жени. Аз ходех и си признавам, че бях при Давид Ярохан, при моя психоаналитик, който реших да го питам: добре, аджеба, аз съм добра, обичам си мъжете. Какво ми има сега? Защо ме зарязват? Нещо ми има, нещо не ми е наред. Той казва: обърни се, погледни ветераните. Никога няма да забравя. И тази дума трябваше да отключи, че аз точно гледам към младите, а всъщност трябва да погледна по-зрелия човек, който ще ми се радва. Който ще ми се радва, с който заедно ще се радваме. Не е хубаво да споменавам постоянно моята съгражданка, някой ще хваля типа Петриш, типа Баба Ванга постоянно, но с нея сме си говорили на и следното, докато течеше песента и с теб си приказвахме. Тя ми казваше: айде бе, дека е Адо? Къде е Ада? Да. Викам: виж какво, имам чувство, че Ада е на земята. Ти правиш добри работи и случва. Така е. Но сега като гледам тебе, може би и Рая е на земята. Защото Райко ти трябва да си го направиш. Нямах име второ. Миливоевич дълго, Якнич, не ми харесва. Нещо на Ч завършва. Цолова, забравиха ме вече. А Райко беше моят стълб. Момчето, което родих в Белград, и останах вярна да го паза по време до след войната. Той остана най-добрият ми приятел. Сега имам двама прекрасни внука, живее там и го поздравявам, защото той гледа всичко по интернет. Искам ти кажа, че това приятелство, което създадох, той се казваше Райко, той се казва Райко и моето Вили. Рай ми пасна някакси най-добре, защото не пък чака да е Рая, но имам си и сантиментална... Връщам те на родното място Етрополе. Защо пък точно в Етрополе? И аз съм ходил много пъти на стадиона. Има празник на заврените зетове. Ти даже мисля, че си водил ли? Да, с тъщите и съм го гледал. Винаги побеждават тъщите. Да. Защо точно в Етрополе? Има ли някаква предистория за това? Етрополе е моят роден град и моята родна къща. Когато баща ми казваше: абе, ходиш по света навсякъде, ще видиш един ден, един твой покрив в България, твоята къща ще ти бъде твоята прегръдка. И точно така, аз съм написала "Там е моя дом", една песен, която си плаче като я пише, защото са прашни стълбите, които не помниме къде ни чакат, а всъщност те винаги ни чакат. Това е детството ти, което и дори да не стоят там хората, когато стъпиш по праха, се сещаш и се връщат всичките ти твои най-хубави години. И след войната аз се върнах точно при майка си, в Етрополе, в къщата, която ми бяха завещали, която едва ли не ми трябваше. Тя така някакси ме прибра. И въпреки че имах възможност да живея по света, Етрополе си остана моя град и обичам провинцията. Аз не мога един СМС, умирам от яд, когато ще трябва да вадя телефона, защото съм паркирала, бъркам цифрите. Изобщо съм едно провинциално момиче и в душата си и къщата ми е така направена, и мебелите са на татко и на дядо ми, които са дърводелци, завършили столарство. И така, аз съм дете на възрастни родители. И винаги са ми се радвали. И когато така паднеш дълбоко, хубаво е, добре е да се разочароваш, много да плачеш, а после да имаш шанс да се радваш, като се вдигнеш, че си се поправил, че ти е добре. Затова Рай си ми пасна на мен като име и аз съм много доволна. Аз ти благодаря. Много. Намерихте време. Ще свършим с един твой поздрав, но какво би
пожелала на ветераните сега? На ветераните, че златното време, което е в живота на всеки дойде, трябва да сме доволни, че въобще стигаме до него и че трябва да с пълни шепи да го... Аз се уча от моя съпруг, че той е дар от Бога и че трябва да му се радваме. И да има някоя болешка, трябва пак да погледаме градината, да се радваме на птичките, на жълтите листа и да ни е дар от Бога, че живеем и че сме в златното време. Благодаря ти. И аз. Ще завършим с една песен. Гост ми беше Вили Рай. Бяхме в рая за малко, уважаеми зрители. Благодаря ви на всички. Всеки има малката магия, дар от Бога му е радостта, любовта голяма да открие и да сбъдне своята мечта. Любовта голяма да открие и да сбъдне своята мечта.